Зрите хора, извинете ми, че ми нямаше толкова много време. Не гледайте, че съм в туалетната. Който яде, извинете. Ще кажа причината защо не качвах. И така. И да започваме. Аз някога, Вторият път, където качих видео, беше там, 17 декември. От тогава не съм качвал видео. 3 месеца. 3 месеца са вече, не е грубо казано. Мина 17 март и така. И да кажа. Че? 4 месеца. Ох, не ти мога броя, така че извинете, направо ще се гръмна и не знам къде. Я не съм качвал видео, защото това. Като знаете, в едно видео споменах, че снимам с таблет. А видеото беше звънение на някакви страшни номера. Ама като получих един апдейт, при 17 декември, получих такъв апдейт, който някой ми развали камерата. Звучи тъпо, ама не е. Не е така. Не е тъпо. Аз някакво сам по апдейт, защото искам да си апдейтвам така таблета. Ако в другия момент, като пускам камерата, че някой е така. Някой на обратно лицето и се чуя какво става тук. Не знам къде се намирам и така. Това ще бъде видеото. Благодаря, че гледахте, ако го изгледахте. Се абонирайте за канала и да ви свидите всеки ден. Айде, чао!